Здравейте, вие сте с предаването Седянка, предаване посветено на читалищата в нашата област. А днес аз ви казвам добро утро от Народно читалище Тодор Петков, 1963. За този културен дом можем да говорим с дни, но повода днес е съвсем различен от коментираните възрожденски цели и идеали до този момент в предаванията ни. Темата е много интересна – историята на куклата. Онази фигурка, която започва съществуването си с подръчни материали, за да се превърне днес в ценно произведение на изкуството. И на мен ми е любопитно да науча малко повече за еволюцията на куклата, затова се присъединявам към посетителите на тази инициатива днес, децата от второ базово училище доктор Петър Берон. Заповядайте да разгледате Непилови Барби колекцията. Там са и конкорни. Ще имаме възможност и заедно да изработим с вас кукли от лъжици. Най-ранните кукли са направени от подръчни материали като глина, камък, дърво, кост, кожа, восък, а дървени кукли от весла са намерени в египетските гробници, датиращи още от 21 век преди Христа. Като всеки фараон и всяка древна царица са погребани с поне една от тези първични човешки подобия. Най-старите древногръцки кукли са направени от глина и са имали подвижни крайници и събличащи се дрехи поне около 200 години преди Христа. В Елада и Рим куклите действително са били детски играчки. Когато гръцките и римските момичета се омъжвали и посвещавали куклата си на някаква богиня, това обикновено били парцалени кукли, направени у дома от изостанали парчета платно. Африканските кукли са били използвани за обучение и забавление, както и за посредници с свръхестественото. Тези кукли се смятат за много ценни и често се предават от майка на дъщеря. Едни от най-известните примери на многофункционални африкански кукли са акуаба – дървени ритуални кукли на плодородието. Японските традиционни кукли имат богата история, която стига назад във времето чак до глинените фигурки Догу. Някога куклите са били използвани като защита в религиозните церемонии. Използването на чучела в заклинанията е документирано в африканските, индианските и европейските култури. Матрешките са най-известните традиционни руски кукли, които се състоят от набор кухи дървени фигури, които се отварят и в тях се поставят други, все по-малки кукли. Обикновено изобразяват селски девойки в пъстри народни носии. Първият комплект е изработен и изрисуван през 1890 година. Въпреки че в Германия глинени кукли са документирани още преди 13 век, а изработката на дървени започва през 15 век, именно в Италия в началото на 15 век куклите започват да стават все по-изкусно направени и сложни. Те изобразявали основно библейски персонажи, които са използвали около Коледа за популярните сцени, свързани с Христовото рождение. Съвременните европейски кукли първо са изобразявали възрастни хора. Куклите деца се появяват по-късно на пазара. С нарасналата популярност на куклите през 19 век, както и на колекционерската им и сантиментална стойност, възниква нуждата да има места, където да се ремонтират нежните порцеланови или восъчни кукли. Така се появяват болниците за кукли. Една от най-старите кукленски болници е основана в Лисабон, Португалия през 1830 година. Има една кукла, която чупи всички рекорди. Това е Барбара Милисънт Робъртс, наричана на галено Барби. Официалният рожден ден е на 9 март 1959 година, когато 11,5-инчовата кукла започва да се продава на дребно за 3 долара. От 2003 година УНИЦЕФ организира благотворително събитие за набиране на средства. Най-престижните дизайнери създават обикновени порцеланови кукли, облечени в изящни модилиерски творения. Прави се изложба с куклите, а след това е търг, постъпленията от които отиват в подкрепа на някои от каузите на УНИЦЕФ.
Куклата е спътник на човека от незапомнени времена. Тя е може би първия му опит да се погледне отстрани, да пресъздаде себе си и своето познание за заобикалящия го свят във вид, удобен за възприемане, с изключително богати по съдържание и емоционална наситеност образи. Как ви хрумна тази идея да организирате изложба под надслов «История на куклите»? Здравейте! Идеята ни хрумна доста спонтанно. В началото дори така малко на шега, хайде да направим някаква по-интересна изложба. И в един момент ни хрумна това за куклите. Както при мен, така и в колежките си усетиха ентусиазъм, тъй като всеки каза, че има някакви различни кукли в къщи и по-стари. Започнаха да изкачат едни спомени, кой какви кукли имал в детството си, пък от баба си или от други роднини, от други страни. И решихме, че всъщност се получи много интересна изложба. Много бързо се получиха нещата. Доста от познатите ми, когато разбраха, че ще правим такава изложба, проявиха интерес и решиха, че ще донесат кукли. Участниците от ансамблите на читалището, малките децата. Доста хора се включиха в изложбата от детска ясла, от детски градини. Много се радвам, че успяхме така да съберем един голям набор от различни кукли. Почти всички са се отзовали, значи пазят спомен от детството в къщи. А как събрахте информация за историята на куклата? Ами, как събрахме? Малко се поровихме в интернет. Там има всичко. Също така имахме различни историки на всяка различна кукла, която ни донесоха. Да, всеки така като си донесе куклата, успя да сподели по две думи откъде е, каква е. Други пък като видяха различните видове, се сетиха, че са виждали или те са имали. Общо взето, мисля, че изложбата ни е доста интересна. Смятате ли, че подобна изложба е иновативно начинание в едно читалище? Смятам, че има доста голям размах изложбата и мисля, че може да има така голямо продължение. Може да различни... много да се развие. Може само фолклорни кукли да се направят или само от дадена страна. Мисля, че може да се... Днес поставяте началото на тази инициатива. Да. Във времето ние ще наблюдаваме как ще се развие. А мислите ли, че един читалищен работник трябва да пази нещо от детското в себе си? Полезно ли му е за работата в читалище? В читалището работниците трябва да съчетават от всичко по-малко и да могат от всичко по-малко. Тъй като професията ни е свързана с различни инициативи, работим с деца, работим с големи, с фолклорни, с детски групи, абсолютно широко. Някога трябва да сме деца, някога трябва да... Разбира се. Изучаването на различните колекции с кукли дава възможност да се разграничат основно три съдържателни подхода на колекциониране. По предназначение – кукла тотем, кукла амулет, будуарна кукла, кукла играчка, кукла манекен, старинни кукли, музикални автомати, кукли с религиозно съдържание, празнично-обредни кукли и други. Според типа на създателя, авторски художествени кукли, кукли на народното творчество и в зависимост от материала на изработката, от камък, дърво, глина, порцелан, теракот, стъкло, восък, текстил, конци, слама, листа, захар, шоколад и други. От преждата може така да направим, да навием повече катове, и ще я вържим да стане косичка, например. Някой от вас може така да навие повече прежда и да се получи най-интересна коса, в случая зелена коса ще има нашата кукла. Може и розова коса. И така, после като я залепим тук, ще стане косичка. А може още да навием да стане по-голяма, може да плечица да я сплетем. Каквато фантазия проявите, такава ще е вашата кукла. Сега
правим една кола, така да вържим, стане пупричка, ето, нагоре тя може да има друг цвят ръкавки, може да има нагоре блузка, пъкче ще изрежете, ще го вържите тук. Добрахте ли? Вие сте моделиерите. Каквото ви се само получили, както ще я направите, така ще се получи. Лепилчето ще го залепите. Искам да ви обясня, че това е дървената лъжица и сме подготвили така за тя да прилича на кукла. Закрепили сме на нея тези пръчици, които всъщност ще са ръцете на кукла. Това ще бъде главата. Кой каквато прежда си хареса, ще нарежем и ще залепим да стане косичка. Може да направим плитки. Може и да направим пипидъл. Може кой каквото му харесва да си направи. И от платчетата ще се срязваме, кой каквото парчен си прецени, че му харесва, ще вържим с конец да стане рокля, може на ръчичките ръка. Единият докато прави косичка, другия ще вързва на тяло. Така, така. Може да работиш от това. Клечки няма, тя така ще ги дам. Внимавай с ножичката. Къде е маркера? Потърси го, не знам къде е. Мимо! Я да ви смотри. Мариана, много ви шарена. Много е красива. Вижте какво модерно бюсте има тази мадама. Сега с друг цвят ще се направи и така. Ръката ли искате да я направите? Да. Моята е по-красива от Набила. И ръка ми. И къде сложим на по-голяма? Тя е на много хубава кукла. Чудесна е. Браво. Браво. О, ще съм по телевизията. Аз съм по новините. Аз съм по новините. Вижте тук, една госпожица, каква красива уста и очи нарисувана на тази кукла. Thank you.
много различни кукли. Виждаме, че децата са вложили изключително творчество. Станаха много разнообразни, с къси коси, с дълги. Някои дори се нарисуваха очи и уста. Тази е направо изплетена така с модерен туалет. Я да видя какво направихте вие. О, леле, страхотна е тази. Оранжевичка коса, с къси роклички. Ето тази е с ръкави. Много са ви хубави деца, куклици, различни, много ми харесват. Сега ще дам различни да се нарисуват. Хареса ли ви тази инициатива да участвате първо, гледайки изложбата История на куклите и след това сами да си изработите кукли? Забавлява ли се? Много се забавявах, докато правихме кукли. С твоите приятелчета? И ни хареса, като слагахме косата на куклата, защото трябваше да му даваме много прежда. И да проявявате творчество и въображение. А имате ли много кукли в къщи? Да, аз имам много. Коя е куклата, която най-много те впечатли в изложбата тук? Барбитата. Естествено. Да. Всяко момиченце се мечтае да е като Барби, нали? Да. А ти би ли подарила кукла от твоите на някое дете, което е в нужда и няма толкова много играчки, примерно за Коледа? Да. Щях да му дам, защото той ще бъде много тъжно, ако аз не му дам. Разбира се. А обичате ли да идвате в читалището? Да. Много. Запазете тази обич и като пораснете големи. А читалищата, уважаеми зрители, съумяват винаги да отговарят на изискванията на времето, защото експериментират със себе си. И днес читалище Тодор Петков го доказа с темата, която интерпретира. Извън четенето, извън традиционното, извън фолклора, тя събра много деца. А какво по-хубаво от това? Едно читалище да функционира като своеобразен център на младостта. Там е срещал, там я срещал. А сега се прехвърляме на съвсем друга вълна, представянето на книгата на Юлия Миланова в Народно читалище Напредък с заглавие Под дъгата на живота. Днес наш гост е колежката Юлия Миланова, която сама в своята книга споделя: обичам си писателите, особено онези с силните думи, които те хващат за сърце. Дали тя е от тези писатели, дали тя ще ви допосне и ще ви хване за сърцето, ще разберете сега при самото представяне на книгата и може би след това, когато разгърнете нейните страници и останете сами с нейното истинско слово
за нещата от живота, за всичко това, което е вълнувало през изминалите години. За това, защото тя радва със словото си, радва с отношението си към родния край, затова и в залата са дамите от вокална група Хурсонита при Народно читалище напред 1869 с ръководител Анета Витева, които ще поздравят специално автора. Държа една съкровенна изповед. Човек, който се е излял душата чрез перото на белата хартия. И си спомням, че световната литература има много успешни опити човек да сподели своите преживявания, своята изповед пред хората. Това, което си спомня, което съм чел, пък и навярно вие сте чели, изповедите на френския философ Жан-Жак Русо, автобиографията на Чарли Чаплин, авторизирания роман на как се закаляваше стоманата Николай Островски и тази малка книжка, за която вече стана дума, Подагата на живота на нашата съгражданка Юлия Миронова. Аз за трети път представям тая книжка и казвам нарочно книжка, защото от всичките тези изборени книги, макар че съм се възторгвал от тяхното съдържание, от полета на мисълта, от дълбоката философска мисъл, но тя и тези дни, прочитайки я, не знам за кой път, 5, 6, 7, аз накрая се разплаках. И няма как човек да не се разплачи, когато прочете тая тънка хубава книжка. Защото тя е написана от човек с дар слово, човек, който е филолог, преподавател по български език и литература, но не само преподавател, който умее да реди думите, като зрънца маниста, като бисерчета, да опише родната природа, да опише живота на хората и най-ценното, което е в тая книга, да покаже ролята на българското читалище, това извисено духовно селище
на българския национален дух, това светилище на българската просвета и култура, тази голяма съкровищница на народни обичаи, традиции и по този начин да ги принесе във времето от миналото в бъдещето. Забелязах в Словото на Розалина и в песента, че говорихте за родния край на Юлия Миланова. Тя не е родена в село Овчарово, не е в нашия край. Родена е в Западна България, Врачанско. Но това, тая съзнателна, т.е. несъзнателна грешка, показва колко тя е свързана с хората от този край, от село Овчарово. Хората я приемат като своя. И аз накрая ще ви прочитате какво мислят за нея. Но искам още малко да се спърна съдържанието на книгата. Повествованието е написано много живо, много непосредствено, като дълъг разказ, има елементи на есе, на автобиография, но в него, както вече казах, централно място заема читалището образование в село Овчарово. Едно хубаво кинто село с много дълбока и древна история. 16 години от своя живот тя прекарва в Овчарово като секретар на това читалище. И то преди всичко като доброволен обществен труд. Защото знаете какви бяха годините, 90-те години след промяната. Вие знаете всички онези перипетии, които нашето общество прекрачи през тези години и още преживява и радостите, и несполуките особено в нашия живот. Но тя с едно голямо сърце отдава част от себе си на тая високохуманна духовна дейност. И се зареждат много инициативи, много народни обичаи, традиции, които съществуват в това село, но тя трябва да ги изкара на покус, да ги съживи, да им даде нов живот, да им вдъхне и в това нещо тя успява. И аз питам колко човека без никаква материална заинтересованост биха се нели с това прекрасно. Това, как да се изразя, не намирам думи, но това хубаво дело, което е за доброто на хората, за нашата култура, за нашата национална памет, за нашата национална идентичност. В своята работа Юлия има един много добър свой помощник. Това е нейният съпруг, полковник Ради Стоянов. За съжаление, който вече не е между нас. Тя е посветила книгата си на него, защото той заслужава. Един истински и достоен български офицер, за който честта, доблестта, достоинството, високите морални качества са винаги били отпред. А не дребните еснавски увлечения, интриги или каквото и да е било друго. Ради Стоянов е пример за истински патриот, за човек, който более за своето родно село, човек, който не се подава на изкушенията и твърдо подкрепя своята другарка в нейната професионална реализация като секретар на читалище Овчаро. И не само там, разбира се. Четейки книгата на Юлия, пред нас изпъкват реални житейски съдби и образи. Всички не могат да изредя, но се спомням и за баба Наса, и за какани дялка, и за Стевка, и за Донка, и за Милка, и за Петър Недялков, за когото тя се чуди какво прави тук в това село с този прекрасен глас, и за Иван Стоянов, кревет, и за много-много други хора. И ето те намират място в нейната книга и така остават в историята на селото.
А какво е историята на едно село? Какво е историята на един народ? Тя е събирателна от всички нас. Ние сме хората, които творим историята. С нашия житейски път, с нашите чувства, мисли, с нашите прояви. И това е хубавото, че това, което ни поднася Юлия, още не е покрито с пърха на забравата. Няма е верно дистанцията на времето да оценим някои неща, но още от сега се вижда, че нейното дело е благородно. Някой би казал богоугодно, и то е така. Аз не искам много да говоря, защото трудно човек понякога намира думи, за да изрази това, което тя е написала. Тя е написала тая своя книжка с голямо вдъхновение и човек се струва да я прочете. Аз искам обаче, както ви обещах, да ви прочета финала на тая книжка, защото той е написан много философски, дълбоко философски и няма как да не ви се насълзят очите от това, което тя е написала. Сега, когато дъгата на моя живот се спуща бавно надолу, се питам, имаше ли ги или ги нямаше годините, останали назад? Имаше ли ги хората, сред които живях? Имаше ли го селото, малка точица на географската карта? Да, имаше. Всичко имаше. Имаше златни залези и тихи вечери на чисто небе. Имаше свежи утрини с дъх на бор и мириса на топъл хляб. Имаше гората с разноцветните си багри и едничкото стадо елени, което видях. Имаше ги хората, към които погледнах с обич и те ми отвърнаха със същото. Имаше го и го има селото, в което завинаги оставих частица от себе си. Пред мен е признанието на жените за моя билей и то ми е много свидно. Скъпа наша, скъпа си ни заради вдъхновението, с което ни зареждаше през годините, заради търпението спрямо характерите ни, даже и горчилките, преглътнете тайно, заради добрата ти и тиха душа, златото ти сърце, с което ти бяхме удостоили и още, и още. Авторката казва, няма какво да добавя. Останалото е мълчание, казва любимия герой Хамлет и завесата се спуска. Да, завесата се спуска и края на краища човек се замисля за какво е на този свят дошъл. И се спомням това, което е казал Пеню Пенев и което оказа Емил Димитров също. Ако не си дал на хората любов, по-добре майка да ни те е родила или камък да е носи в утробата си. Юлия даде на хората своята голяма любов. И те ѝ отвърнаха подобаващо. Ще минат години и хората от Овчарово, пък и всички ние ще се питаме, имаше ли го всичко това? Или го нямаше? Или беше на илюзия? Един миг от вечността. Както е казал Платон, живот е един миг между две вечности. Да, имаше го. Имаше го благодарение на тази малка и тънка кличка. За което ние трябва да благодарим много на Юлия Миланова. Благодаря ти, Юли. Бъди жива и здрава! Цял ден стояхме с фото Иванчо и жена му.
в стаята, за да решим каква да бъде заглавната страница. Прехвърляхме една след друга картини от компютъра. И докато Иванка не каза, че тази е най-добрата, ние не се съгласихме да я представим. То стъркела беше по-нагоре, по-надолу, накрая го направихме така и даже някои ми казват, откъде си взела тая хубава обложка на картина, на книгата. Ето оттам я взехме, откъдето Иван я изкара от неговите стари архиви. Така че благодаря и на него, и на всички онези, които бяха мой герой. За съжаление, аз поканих днес да дойдат някои от живите герои, но тъй като Вчарово се е малко далечко, не можаха да дойдат. Но такива хора има там, за които честта на селото, всеотдайността им към селото е изключителна. Бъдете и утре с предаването, когато то ще се върне към обичайното си състояние, да проповядва духовност и да насища с българщина.